What you're about to see may disturb you. Искаш ми са друго да ме е до колената? Това е мъж. Това е мъж. Значи ми майка ми ако гледа това, спри го видеото, превърти го. Това сега ще е фаст бой. Любимата ми песен. Едно интро, какво правим в момента с таврито? Правим крака с таврито на незнана локация в селско Търе. И какво е важното, когато правим ни клекове? Важното е гъза да е назаде и да не те боли. И да не те боли. Влизаш отдолу, цак, между задното рамо и трапеца, бум нагоре, една стъпка назад, това ти е началната позиция и от тук влиза назад, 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 назад. Цензурирано се взели. И... Да. И после като бутеш нагоре, пак първо газа нагоре. Окей. Okay. Айде, отдолу под лоста. Ама фани го малко по-широко. Така. Ама, не, не, чакай. На пръстите. Добре, е, да слагаме пръстите. А, да, примерно, малко пръстите. Чакай обаче сега. Сега не спрямо. Значи лоста... Просто трябва да е, ако не ти е удобно още назад ръцете, защото трябва да го пуснем малко по-назад. Ага. Тук. Чак, чак, чак. Стегни. Дай лактите нагоре. Лактите нагоре. Усещаш ли е тук, къде вчера тренирахме за нас? Ето. Да. Ето това ти е плод. Под мишниците. Да. И лактите ги държиш нагоре. Разкрачен. Разкрачен. Лактите нагоре. Не, не, не. А, и? Колената, какво става? Гъза назад. Да. Колената в гъза. Давай, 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 давай. Още надолу, бе. Пъс. Давай, бе. Айде, бута сега от гъза. Давай, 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 давай. Бута от гъза. Само се чукаш вече. Кръста как е, усеш ли? Идеален. Давай. А, а, е, това е. Ама още надолу. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Долу, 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 долу. Много по-добре. Виж сега колената как ти не ти се мърда пред тази пръста. Давай. Давай, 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 давай. Браво. Покиш ли на хората сега как си? А, или те срам? Ето. Да, виждате, това е началният стадий. Това е мъж. Това е мъж. Три месеца и тук ще е всичко изчистено. Ето така? Да. Ама особено... Ама бъде с нощи ми значи пише... продължавайте. Да, да, той беше. Слъж ти ми пише, о брат, бе, малко сгреших, изялка едно бомбонче. Постоянно, ами може ли да ям таратор, може ли да ям приема? Може да ям солети, това нова, дюнерчета. И не ми е писал последно, днеска ми вика, е, брат, изялка една кофичка кисло мляко с солети. Какво ми правиш? Това не 30 кг по-лесно, добре. Ба. Това е женски тежести на положението. Браво, тига! Стига! О, как пукам вата на... За да не се чуем много. Така. Съвети? За искам коментар относно клековите, искам да дадеш. Клековите... За нищо на света не клякайте при никой в този живот си, ако не е следващото повторение. Добре казано, добре казано. Не, това е за дамите, които ги интересува и се търсят любовник. Дама беше смъкнал до към 80, а? До 80, понеже ходих, много ходих. Кавито е си на... Кажи, що ги смъкна? Не, не, не. Значи ми майка ми ако гледа това, спри го видеото, превърти го. Не, но истината е просто над 10 000 крачки на ден, това е чисто горение на мазнини. Аз се занимавам 4 дена с фитнес и мога да го гарантирам. Искам да ви кажа, ако имате нужда от съвети, се обърнете към мен. Спирам да говоря. Добавям и субектива. Разкачвам и краката. Дишвам и. Давай, давай, искам и колената, защото господин не се казва. Още малко по-разкричи, още малко. Малко по-малко. Дай си. Гъза, гъза, гъза назад. Е, това е. Давай. По-додолу искам да кажа, че днеска не е пълна на лата. Давай,
Пъпота, как отича на салата. Ей, как ще се изпусна, бе? За дамите, които търсят. Айде, отляхай, бе, да се обърната. Зарежи готова вниз. Айде, още две. Да. Айде, бро. 18. Таврито, повикаш ли 3 месеца? Добре, след 3 месеца боксизм. Не, аз му казах, защото той човек те първо влиза в час с диети, то не диета, ама да си следи някакви калории и така нататък. До сега не го е правил те, че сега трябва да се възползва, защото той не тренира и тък му ще се възползва, е, може да качи малко мускул, че трябва да смъкне. Ще махнеш ли корема, бе, ставе? Ще го махне, гледай. Нали знаете тия видеа да правят? Това ще съм аз. Аз съм той. I'm him. He is him. Той е той. Добре, започваме. Той също. Тук метачето отзад, зарежда още. Метака is him. Чакай да го дай малко още. Айде, че сети. Сега двое стою. Чисто нова прическа. Любимата ми песен е това. Покажи какво слушаш. През видеото ли беше това? Я видим и третия ми с китар. Berly Human. Пристига с... Много яко, много слушам Berly Human, брат. Berly Human е много яко мистит, брат. Да, добре. Ама никой не го слуша, защото е върху стит. Давай сега. Гъза. Браво, бе. Бъгъза. Шикле, бе, брат, да се... Нещо не съм такова... Не бих лесно. Ай, кога издишвам и кога дишвам? Дишваш надолу. Ти пак ли бъртям? Давай, сега издишваш надолу. Аз ще може да изкупим. Помниш ли? Трапа там, бива. Да. Да, не, не. Гръзете нагоре. Не е по-полезно през носа. Ако ще през носа, да. Това го ти направите. Тук ще го изрежем. Давай. Давай. Значи, долу вдишваш, нагоре като путаш и издишваш. Давай сега, издишвай и путай. Браво, бе. И гърдите нагоре. Браво, бе. Добре, да. Разбирай. Брат, много добра форма, тук за втори ден, който е през живота си. Нека. Аз се казах, аз съм той. Искам да знам той ли е той. Той е хим. Той е хим. Аз съм хим на България. Той е хим. Става въз на България. Ляга някакси. Днес ще слушаме такова тъжна музика. Хайпер поп, брат от Тревестите. Може да слушаме малко Блейди. Ще борим малко демони. Стандартните неща. После се прибирам. Прибирам с брат, ще хапна. Като хапна, ще легна за 15 минути. За 30 минути. 15 минути буден съм, 15 минути кошмар. Събуждам се, продължавам, ставам, брат. Нямам избор. Добре, вечерта супер. Ще спробвам да легнем пак да поспим. Стандартните неща. Стандартните така, неща. Малко смяхам да се съвсем, брат. Не, може го цял. Не, ще го качим. Ставаш да си свърши серията и го пускам. Първо свършвам серията, после свършвам... Мъртва тя, дали го правим това? Не, а да, това правим. Това не е точно мъртва тя, защото правим за тази мъртва. Шараут за моя приятел Хрис Едитора. Хрис Едитор? Как сте? Да. Не, каунки да ми душат парфюм. Те си кеф. Дюзан много заинтересован. Ууа, love it! Глед. Фи 3 месеца вече, за 2 дена глед какво става. Искам да коментирате, господин Ленгеров. Ей! Така е, 10 години като носи той 15 кг. Някой, ако му трябва
Заеби. Някако му трябва заеби. Добре, значи даваш по тялото лоста. Е, аз горе-долу е тук го усещам. И от тук нагоре стягаш гъзе и бачиш лоста. Защо не мързат ръцете, само тяло? Да, да. Ръцете не само прави, да бият лоста. Като усетиш тук да се разтяга, стискаш гъзе нагоре. Добре, това го мога. Значи по това взема се навеждам с правилно. После правя крака. Да. И после правя крака. Това се гледа по тялото. И гърба изправен, ли? Да. Браво, Ради. Браво. Лоста по тялото. Лоста по тялото. Давай, давай, още едно. Давай, давай. Давай. Цел вече го разхвам. Още назад бе за вес. Чакай, вие какво мислите за, за тренировка под влиянието на клипа? Ай, потъл се, добре. Какво да. Не тесто да? Не, в смисъл, дали това по някакъв начин влияе на тялото, на кръвообращението. Влияйте на мозъка, брат. Примерно аз като се ударя, аз всяко път като се ударя получавам кръвообращение. Не ще прегрял, викаш. Получавам кръвообращение. Хубава, като тренираш да ти тук. Давай. Не толкова наблизо. Да, ги е така възможно нагоре в лъгълчето, а така. Така. За да лежите на шест. Избутай сега нагоре. Я виж как е тези ста. Будни нагоре. Тежко ли е много? Не, взяваме. Добре, не заключвай тук колената. Съвсем леко сгърнати през цялото време трябва да седат. Избутай го сега нагоре. Дръпни това ръка. Колената, не заключвай колената. Снимай, Ради колената, виж как ги заключва. Не заключвай колената. Ще се щупат колената и... Така, давай. Колената навън. Давай. Пускай. Навън колената. Не се бавай. Навън колената обаче, не ги дръж вътре. В смисъл, така. Навън трябва да излиза. Така? Навън. Давай ги още навън. Навън. А, ето това е. Искам да коментираш как се работи с тази. Аз това, между другото, много бързо сващам. Това формата... Благодаря. Браво, и виж ли, че си че тренира, потнал се. Значи, наистина съществувам че, защото първо ще ви го обясни като на дебел човек. Второ ще ви го обясни като човек, дето няма понятие от нищо. И трето ще ви направи тяло за 5 години напред. Да ядете каквото искате по цялото нещо. Цялото нещо го предлага на лизинг. Добре, че когато казват, няма лоша реклама. Да, да. О, това вече ми е любимата машина. Бутам напред. Казвам мигна. Това се тренира. Ако искате да сте... Забравяйте по всега така. Тренирай, по-ще го кажа. Пречи ми нещо, брате. Пречи ми нещо. Казвам да по-вредите на нещо, трябва така. Мръзки за порски. Желаем вие пътнес да сте по-ски. И сега последното винаги го правя. Ей, така и държа. Още, докато не се огънат лезните, брат. Газ. Yes, yes. Браво. Генгстър. Къпя се гол. Я пак? Аз се къпя гол. Верно. При въркаут са... Искам да говориш малко за прилоут, това е колко е важен той, брат. Прилоут, брат. Взимам го, пиши по една лъжичка. Аз съм много ядосан на света и на хората и затова пия по три. По три преди тренировка? По три, брат. Не, ще го имам по две. Ми е едно... Фалшифа, бе, брат. По такова, пия по две, брат. Пуша 70 цигари. После пия едно кафе и идвам, брат, идвам и нямам избор, брат, Всяка сутрин ставам, поглеждам се в огледалото, две лъжици при воркаут. Две лъжици креатин, брат. 30 цигари. 30 цигари, брат, две кафета, идвам, брат. И тряскаш. Храната, брат, ние пием с петорка. Не е толкова. Еба, майката не може да се не може да се на майката. Запознах се с тях, това беше 2017-18 или 2018. Се прибирам от щатите.
Аз тогава чувам, беше такова, подкрепеше музиката, там имах три песни точно на SoundCloud. Той беше заклет такова. И такъв, братле, трябва да се видиме, аз съм във Враца. Викам, бал съм майката и на другия ден фащам буса София, И те двамата ме посрещат на това, заедно с жена ми, преди да ми стане жена. И the rest is history. Положението, сега сме в на същото положение. В някакъв страшен хаос. Добре, момчето, наистина има много какво да ви пусне сега, затова ще мълчите и се слушате, но най-новата песен с Амет, Бели Хопето, Митко, the number one fucking... Край, бата, е Саша, гръмна, Ставри ми направи реклама, най-накрая, брат, че ми... Това е хим, това е той. Побити ли я пускаме, брат? Брат, факт това, мълчайте и абонирайте се за канала на Митака, абонирайте се за канала на Селото. What? Селото има ли канал, брат? Да, има. Има отива към реката. И така става у вас на диванте, ние сме тук. Тренирайте яко. Демо, Митко е при мен, искам брат с една дума да опишеш какво ще видят аудиторията. Една единствена дума. Ще видят как си пребах кръста, ще видят Ставри как почти умря на килетина. И как се псуват Ставри и Стоянчо. Надявам се да им харесва хората също. Enjoy. Вот се ли камерата? Чакай да трудно. Не, значи тук сме сега да сертифицираме. Фабрично сертифицирани Джек Пенко. Братето, снимай VVS. VVS само снимай. Shoutout Donny Sosa, брат. Тук сме с Donny Sosa, да, ме. I think I'm Big Meech. Larry Hoover. Whippin' work. Donny Sosa, ка. Брат, ние прокираха на манията си. Тук всичко разкопано, човек. Аз въобще не разбрах какво става. Е, малко интро, брат. Къде сме? Тук съм изпращал хора да се прибират, дето искам да се прибират за винаги. От скутере сме в Пловдив на ЖП гарата, брат. Донни Соса, искам коментираш, топло ли е, брат, тук в Пловдив или? Ние сме в Пловдив, ние сме в Невада в момента, само да кажа. Леко топло. Аз по принцип живея в гад в Бургас. Един мой приятел от Литва ми идваше на гости, седнал при циганите. И стои майна 11 часа, брат. 11 часа, брат, при циганите, брат. На влакче. И такъв ми снима как се е гушнал всичко и вика, всичко наред ли ще бъде с мен? Викам, да, брат. Проблем, викам, това е само плюс 10 XP. Само 10 XP, брат. Това ти дава плюс 10 XP, брат. Първи левел не мога да дигнеш. Да, аз викам, пази се като слезнеш на гарата, брат. Какво искаш? Искаме е такъв уип. Фаст. 10 секунди на кола. Е, това е смисъл. Ще пътуваш ли до село си? Брат, до скутъре не е ми, ще отида до къде трябва, брат. Направо до Гърция е това, брат. Това. 10 въртленца. Лека, брат. Е, да включи климатика. Чу ли? Брат, където и да флениш, виж на билет, който пише. Сейв къса, брат. Изпратихме Донни Соса, майна. Изпратихме го, мале, затвориха го край. Затвориха вратата, човек. Падре де ла Соса. Нали? Цувки, мувки, това е лек под вратенце. Айде, ще се чуваме. Ма това е много добре, бе. Цял викаш, айляк.